заслужени аплодисменти за всички вас. Невероятни майстори, невероятни танцори. Надявам се да сте се изморили, след малко продължаваме след така с бурни. Сега обаче искам да насоча вашето внимание, защото тук на нашата импровизирана сцена, специално от Лондон, с чартерен полет, долетяха тримата братя Гип, а именно по-известни като Bee Gees. Вашите полисменти за нашите специални гости тази вечер, Bee Gees! А, малко повече шум, хайде по-сериозно!